Добър вечер, гледате Централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Елена Кирова. Три кораба на НАТО акостираха на морската гара Бургас. Посещението е рутинно, част от присъствието на Алианса в Черноморския регион. Корабите се превърнаха в атракция на морската гара в Бургас. В групата под командването на капитан втори ранг Джастин Хайнс от Кралските военноморски сили са включени флагманът Enterprise, турски ловец на мини и румънски миночистач. Корабите извършват учение от гледна точка сигурността в Черно море. Основната задача на нашата група е противоминната дейност. Ние търсим, намираме и обезвреждаме мини, които могат да застрашат и трафика на търговски кораби в региона. Преди посещението си в Бургас, групата е патрулирала както в Черно море, така и Средиземно море, провеждайки учения и операции в целия регион. През миналата седмица, по време на учение с военноморските сили на Румъния, турският минен ловец от групата е намерил стара мина. Бяхме в района на Констанция и просто засякохме, че има една мина на дъното на морето. С нашето дистанционно управляемо устройство, което имаме на кораба, освен да разберем, че това е мина, защото тя е обрасла, успяхме да я обезвредим успешно. Командира на румънския кораб коментира имиграционния натиск по море. По време на тази мисия в Черно море не сме срещали бежанци, но сме готови да реагираме, ако ситуацията го наложи. През миналата година базов миночистач Шквал от състава на военноморска база Бургас е участвал в съвместни учения с втората постоянна противоминна група на НАТО на мисия в Батуми и Грузия. Близо 45 000 безработни са намерили препитание, а други над 40 000 младежи са започнали първата си работа или са преминали през обучение или стаж по проекти, финансирани по оперативната програма «Развитие на човешките ресурси» за последните 3 години. За същия период над 48 000 хора с увреждания и възрастни, които не могат да се обслужват сами, са получили личен, домашен или социален асистент. Близо 1 500 000 000 евро ще инвестира Европейският социален фонд в България до 2020 година. С националното съфинансиране сумата се увеличава до 1 700 000 000 евро. С този ресурс всяка година се реализират проекти за създаване на нови работни места, подобряване на условията на труд, повишаване на уменията и знанията на работещи и безработни, превенция на ранното отпадане от училище, осигуряване на стипендии за студенти, ограмотяване на възрастни, подпомагане на икономически неактивни, хора с увреждания, самотни родители, многодетни майки. През 2018 година по линия на Европейския социален фонд оперативната програма «Развитие на човешките ресурси» ще финансира програма «Работа». По нея се очаква да бъдат наети около 10 000 безработни от близо 200 общини, в които безработицата е над средната за страната. Със средства от Европейския социален фонд ще се насърчава предприемачеството и ще се гарантира отпускането на нисколихвени кредити до 50 000 лева за стартиращи фирми и социални предприятия. Над 180 000 души са получили подкрепа от Европейския социален фонд от 2014 година, когато започна настоящия програмен период. Витаминозна храна и повече разходки препоръчват диетолози, за да се справим с върлуващите вируси. В никакъв случай не трябва да се подлагаме на диета в грипно време, категорични са експерти. Разходки на открито, спорт и витаминозна храна са най-сигурните ни оръжия срещу върлуващите в момента вируси. Около това мнение се обединиха в Национална телевизия общо практикуващият лекар доктор Гергана Николова и председателят на Българското дружество по хранене и диететика професор Божидар Попов. Доктор Николова беше категорична, че дори когато имаме висока температура, не трябва да се затваряме в топло помещение. Навън концентрацията на вируса е много по-малка, а в момента се засякоха два щама. Пускани единият и ни среща другият, точно когато имунната система е в тотален срив. Най-опасна е тази ситуация за децата. Ето защо трябва да ги караме да излизат колкото е възможно по-често, обясни доктор Николова. Според професор Попов, най-добрият имуностимулант е здравословната и разнообразна храна. Той поясни, че мазнините от животински произход, с изключение на рибната, не са добри приятели на имунитета. В никакъв случай не трябва да се подлагаме на диета в грипно време, категоричен на експертът. На детето трябва да му дадем право на избор и да не го притискаме, защото всеки натиск води до противодействие, твърдят специалисти. Правото на избор също трябва да бъде лимитирано, но ако детето има избор, то ще се почувства значимо.
Ако искаме да възпитаме нещо в детето, трябва първо да видим дали ние го притежаваме като ценност на система и след това да го изискваме от детето. Това каза в студиото на телевизия Черноморе психотерапевтът Добринка Тотева-Горанова. Не може, примерно, аз да казвам на детето, ти няма да използваш груби думи, и същевременно, като го водя сутринта в детската градина, за това, че някой ми е пресякал пътя, детето да стане свидетел на това, как аз вербално се изкарвам цялата емоция върху този човек. Само преди това съм казал, нали, ти не дай да използваш груби думи. Ами на кое точно ще повярва детето? Естествено, на това, което правя, а не на това, което чува като послание от мене. В детето трябва да се възпитават любов, дълг и отговорност, смята още специалистът. Още от съвсем малко детето може да се приучи към това, че той има отговорност, след като си разпилее играчките, да ги прибере. Това е негово задължение. Той има отговорност в малко по-голяма възраст, да речем една 6-7 годишна възраст, че торбата за буклук може да отиде да я изхвърли в кофата за буклук, примерно. И разни други такива дребни неща, които могат да научат детето към някакви отговорности. То поема ангажимент към това и съответно го изпълнява. Когато детето има доверие в родителя, всичко става много по-лесно, допълва експертът. Родителят от своя страна може да спечели доверие, когато не критикува на всяка цена и когато покаже, че уважава чувствата и емоциите на детето. Тогава наистина то може да има доверие, че дори да се е провалило в някаква ситуация, то може да седне и да сподели с родителя. Защото вече в една по-зряла възраст сигурно сте чували хора, които казват: ами аз като че ли не мога да разговарям с моите родители, нямам общ език с тях. Това означава, че някъде много в основата, този родител не е успял да спечели доверието на детето си. Добринка Тотева-Горанова съветва постоянно да инвестираме доверие в детето и да го поощряваме, че може да се справи с различни ситуации и че усилията, които полага, в определен момент ще доведат до положителен резултат. Около 60 души протестираха пред катедралата във Варна срещу Истанбулската конвенция. Намеренията на организаторите са демонстрациите да продължат и в следващите да участват повече граждани. Около 60 души, представители на така наречените граждански организации, изразиха недоволството си във Варна от Истанбулската конвенция. Пред катедралата се забелязваха лица, познати от други протести и мероприятия. Бяха вдигнати плакати срещу документа, а в стил Хайд парк инициаторите се изказваха против приемането му от Народното събрание. Даниела Николова, един от организаторите на събитието, коментира пред медийна група Черно море. Събрали сме се да изразим недоволството си против ратификацията на Истанбулската конвенция. Смятаме, че тя ще създаде повече проблеми, отколкото ще разреши. Насочена е срещу насилието, но не по принцип и изцяло, а само срещу това над жени, и то по полов признак. В конвенцията има фундаментални неясноти, говори се за пол, някакъв вид социална конструкция. Начинът, по който едно същество чувства себе си, жена или мъж, или нещо в спектъра между двете. По думите и намеренията са протестите да продължат и в следващите да има повече граждани. Представители на 6 винарски изби от цялата страна се събраха в един от търговските центрове във Варна по повод празника на любовта и виното. Инициативата се организира за втора поредна година със съдействието на организацията на сомелиерите и виноценителите. Винарски изби от регионите на Тракия и Розовата долина, подножието на Родопите и Стара планина, Северното и Южното Черноморие се събраха в един от търговските центрове във Варна. Инициативата е посветена на любовта и виното и се организира за втора поредна година от търговския център и от организацията на сомелиерите и виноценителите. Отново решихме да бъде в съботен ден между двата емблематични празника за българите Трифон Зарезан и Свети Валентин, на първи съответно и на 14 февруари. Гичка Балтаджиева е математик, съпругът и синът и са технолози. През 2002 година решават да създадат семейна изба край Варна. Започнали сме сами, сме си сели лозята, сами ги гледаме и затова всичко е ставало много бавно, без, така се каже, големи инвестиции. Процеса, примерно 2005 се проместихме там, изградихме избата, но докато се получат лозята, им трябваше един 10 годишен период и затова чак 2016 година изкарахме на бочилка и сега се надяваме също. Реколта е много хубава, но държим да се правят нещата по класическия метод. И като всичко хубаво, и за хубавото вино, освен че трябва да се прави с любов, има тайна на приготвяне.
Първо трябва да се знае виното от кой сорт е и да бъде от един и същи район. Ние берем, когато стане гроздото зряло, не когато другите кажат, че е хайде началото на септември, може да се каже, че ние почти почваме да берем, когато останалите колеги са свършили, т.е. чакаме да се получи естествената захарност, естествения градус да се има. Другите технологични проблеми е самата чистота. Много е трудно в бъчви. Специална технология се измислиха съпруга ми и сина ми, за да може да се получава, почва да се поддържа чисти, защото едно вино трябва да бъде именно чиста технологията. Искат се много труд и усилия, но това да имаш собственост и да работиш за себе си е много важно, казват още основателите на избата. Днес отбелязваме първата голяма задушница в годината. Според православието, днес е един от трите дни в годината за почит към мъртвите. В понеделника след голяма задушница започва Великият пост. Днес, в деня преди местни заговезни, отбелязваме първата голяма задушница през годината, известна още като Месопустна. На задушница християните извършват помен за душите на починалите. Според православието, днес е един от трите дни в годината за почит към мъртвите. Приготвят се варено, подсладено жито, хляб и вино. Поменът се прави на гроба, в църква или у дома. Житото е символ на възкресението, защото по думите на свети Павел, житното зърно не може да оживее, ако първо не умре. Виното е символ на кръвта на Исус Христос. Запалването на свещи символизира горещата вяра, а пламъчетата напомнят за безсмъртието на душите на покойниците. Тамяната означава чистата молитва, а цветята – добродетелите на починалия. Голяма задушница винаги е в деня преди местни заговезни. В понеделника, след голяма задушница, започва Великият пост. Новините от света. Турски военен хеликоптер е свален по време на операция Маслинова колонка срещу кюрдските сили в северо-западния сирийски регион Африн. Това обяви президентът на Турция Реджеп Ердоган. Той допълни, че виновните за свалянето на хеликоптера ще си платят тежко. При инцидента са загинали двамата пилоти на летателната машина. Турският премиер Бинали Елдъръм уточни, че все още се прави разследване за причините за падането на хеликоптера. По-рано през деня Израел започна въздушни удари в Сирия, след като преди това свали ирански дрон, който излетя от сирийска територия. По време на операцията един от бойните самолети на Израел се разби, като единият от пилотите му е в тежко състояние. Следват още новини от света. Лидерът на Канада Ким Чен Ун отправи официална покана към президента на Южна Корея Мун Дже Ин да му гостува в най-скоро време за среща на върха. Севернокорейската делегация посетила президентския дворец и е присъствала на официален обяд, даден от президента на Южна Корея. От своя страна, южнокорейският държавен глава е приел поканата с думите, че може да посети Канада, ако бъдат създадени необходимите условия. Евентуално посещение на Мун в Северна Корея би било първата среща между лидерите на двете Кореи от 2007 година. Американският президент Доналд Тръмп отказа да публикува меморандума за руската сага и с това си навлече за пореден път гнева на демократите. В писмо до комисията по разузнаване към камерата на представителите, съветникът на Белия дом Дон Макгам пише, че документът съдържа твърде много поверителна информация, за да бъде оповестен. Това би застрашило националната сигурност. В отделно писмо от ФБР също споделят опасения от разгласяване на материала. Лидерът на младсенството на демократите в камерата Нанси Пелоси обаче нападна Тръмп с обвинението, че президентът очевидно иска да скрие нещо. Главният преговарящ на Европейския съюз по въпросите за оттеглянето на Великобритания, Мишел Бърния, заяви, че преходният срок, за който Лондон настоява, не е сигурен. Бърния добави, че е настъпило време британското правителство да вземе съответните решения. Той поясни, че Лондон не се съгласява в преходния срок, в който би започнал през март до година и завършил на 31 декември 2020 година, новопристигналите в Великобритания граждани на Европейския съюз да разполагат с пълни права. По думите на Бърние, ако в този преходен срок не се прилага изцяло законодателството на Европейския съюз, споразумение не може да има. Екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Спортното предаване Time Out започва в 19 часа. Приятна и спокойна вечер!